събитията на деня са нечувани. Докато реки и потоци заливат предпазните ограждения, хиляди хора са все още без електричество в резултат на ужасни торнада. Току-що 3 торнада се оформиха на юг от града, а сега земята се върти и тресе. Мисля, че става земетресение. Никога до сега не съм виждала такова ужасно време. Съветвам ви да потърсите убежище незабавно. Виж, мамо, ето го Исус! Книгите на библейските пророчества са били винаги убити в таинственост. Древни текстове, загадъчни цифри, символични образи изобразяват грандиозни и страховити апокалиптични събития, които скоро ще се случат. Възможно ли е наистина да разберем какво означават тези събития? Какво е белегът на звяра? Дали, както някои казват, компютърен чип имплантиран под кожата, или нещо по-коварно? Ами Антихриста? Появил ли се вече този коварен враг на Бога? Или все още чака в сенките? Ще бъде ли последната криза на Земята задвижена от някакъв терористичен акт? Ще станем ли свидетели на войната Армагедон и последните 7 язви? Какво трябва да знаем, за да не бъдем оставени, когато Господ се завърне? Ще разпознаем ли последните дни и ще знаем ли какво да очакваме? Това, което сте на път да преживеете, ще разкрие какво Библията наистина казва за последните събития на планетата Земя. Присъединете се към мен, за да открием заедно удивителните факти за последните събития на библейските пророчества. Последните събития на библейските пророчества. А ти, Данаиле, затвори думите и запечатай книгата до края на времето, когато мнозина ще изследват и знанието за нея ще се умножат. Краят на света. Ще настъпи ли някога и ако да, кога? Това е един от най-важните и загадъчни въпроси на всички времена. Библейският пророк Даниил ясно предсказа, че точно преди краят на света ще станем свидетели на драматично увеличение на знанието. Това случило ли се вече? Помислете, например, колко много са се променили средствата за транспорт в наше време. В продължение на 60 столетия човек е можел да пътува най-много с бързината на кон. А сега пътувания, които отнемаха месеци, се извършват за минути. Само за едно поколение компютърната революция предизвика поразяващи ума промени, които нашите предшественици никога дори не биха си представили. Но дори още по-акуратно тълкование на този стих е, че знанието относно пророческите книги също ще се увеличи. И както беше предсказано, това също вече се е случило. Но написаното от Даниил не е единственото в Библията, което говори за събитията на последното време. Какво друго знание може да е скрито в древните текстове на писанията? И ще чуете за войни и военни слухове, но внимавайте да не се смущавате,
понеже тия неща трябва да станат, но това още не е свършекът. И на разни места ще има глад и трусове, но всичко това ще бъде само начало на страдание. Човек може бързо да погледне около глобуса и да види, че природните и политически сили са превърнали съвременния свят във все по-опасно място за живот. Помислете за това. Само през последните 100 години светът претърпя 2 световни войни и многобройни други конфликти, без да споменавам възникването на международния тероризъм. Добавете към това забележителното увеличение на смъртоносни природни катаклизми като земетресения, пожари, наводнения, торнада, убийствени бури и странен климат, които продължават да опустошават планетата Земя. Апостол Йоан предсказа, че друг знак на последното време ще бъде способността на човека да унищожи Земята. В Откровението на Йоан, 11 глава, 18 стих, той казва, че ще дойде време, когато Бог ще унищожи онези, които унищожават Земята. Ясно е, че това пророчество също се е изпълнило точно. В продължение на векове човек е можел най-много да изстрелва пламтящи стрели или уредени гюлета по враговете си. Но днес ние притежаваме опустошителни оръжия, които могат бързо да изтребят всякакъв живот на Земята. Всъщност, Исус дори предсказа, че ако Неговото пришествие се забави, нито една плът не би оцеляла. Христос предупреди, че ще трябва да се сблъскаме с всички тези опасности, но те ще бъдат само началото на края. Възможно ли човечеството да направи нещо, което ще задвижи последните събития на Земята? А това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилни времена, защото човеците ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, хулители, непокорни на родителите, неблагодарни, нечестиви, без семейна обич, непримирими, клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто. Никой, който е живял през последните няколко десетилетия, не може да отрече постоянният и ужасяващ упадък на съвременното общество. Всяко следващо поколение продължава да променя идеите за приемливо поведение. В резултат на това, всяко следващо поколение е ръководено от все по-долни морални стандарти от предишното. И за съжаление, изглежда сякаш тази срамна тенденция няма край. В дните на Ной, хроническо морално падение доведе до всеобщо унищожение чрез потоп, а по времето на Лот, Содом и Гомор бяха унищожени чрез огън от небето поради тяхната извратена нечестивост. Също така, както стана в Лотовите дни, ядяха, пиеха, съдяха и градяха, а в деня, когато Лот излезе от Содом, огън и сяра наваляха от небето и ги погубиха всички. Подобно на това ще бъде и в деня, когато човешки син се появи. Възможно ли е и в наши дни необузданата неморалност и перверзии да предизвикат още веднъж идването на присъда от небето? Заедно с моралното падение, Библията предупреждава, че в последните дни ще има драматично увеличение на окултните практики и спиритизма. А духът изрично казва, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата и ще слушат измамителни духове и бесовски учения. Практиката на общуване с мъртвите, строго забранена от писанията, бързо става приемлива дори и в съвременните църкви. Телевизионни програми и филми, представящи магьосничество и окултизъм, са станали изключително популярни, особено между младите хора. Въпреки този необуздан спиритизъм и неморалност, Библията учи, че където грехът изобилства, благодата изобилства дори повече. И така, един вълнуващ тунел от светлина в последните дни е Исусовото обещание, че точно преди Неговото завръщане Евангелието ще достигне до целия свят. И това благовестие на царството ще бъде проповядвано по целият свят за свидетелство на всичките народи и тогава ще дойде свършекът. Проповядването на Евангелието по 4-те краища на земята, което доскоро изглеждаше невъзможно, бързо става реалност. Чрез мисионери, книги, касети, сателитни предавания и интернет, евангелското дело бързо набира скорост по целия свят.
Вестта за спасение никога не е била толкова широко проповядвана, колкото е днес. Библията разкрива, че ние очевидно живеем в последните дни на земната история. Увеличението на знанието, всеобщата нестабилност, моралният опадък и експлозивният интерес към окултното свидетелстват, че краят е близо. Последните знаци бързо се изпълняват. Но има нещо повече. Библията също предупреждава, че воюващите сили на доброто и злото ще доведат накрая света до войната Армагедон. В близкото бъдеще някаква неизвестна криза ще тласне цялата планета в най-ужасяващите събития, които светът някога е видял. Защото тогава ще има голяма скръб, не бивало от началото на света до сега и каквато не ще има вече. Каква катастрофа ще задейства тази последна криза и кога ще се случи? Възможно ли да е някакъв терористичен акт, някакъв международен икономически крах или може би дори земетресение, астероид или друго унищожително явление? Може би някаква химическа катастрофа или биологическа зараза? Може би дори и комбинация от тези катаклизми? Но макар че Библията не разкрива точните критически събития, тя разкрива драматичните сцени, които следват. В следващата ни част ще научите повече за тези удивителни последни събития. Шокиращи събития, за които дори и повечето християни не са готови. Светът разделен на две. Като скръбта започва, световните лидери се опитват да се справят с увеличаващите се бедствия. В същото време, онези християни, които са истински предадени на Бога, преживяват чудесен прилив на сила от Святия Дух. След това видях друг ангел, който слизаше от небето, имайки голяма власт, и земята се просвети от неговата слава. Тази голяма сила, която просветява Божият народ, е Святия Дух. Със свята дързост те свидетелстват за Бога, умолявайки църквите да се реформират и призовавайки изгубените към Христос. Те стоят твърдо върху Божието Слово и увещават всички да се покаят от греховете си и да се покорят на Божите заповеди. Атмосфера на пробуждане се разпростира по целия свят и Святия Дух подбужда проповедници и миряни да работят усърдно за спасението на души. Като делото на Святия Дух се разраства, окултните демонстрации също се увеличават. Измамителни духове се явяват на мнозина, маскирани като любими хора, които са починали, или като библейски светии от старо време. Те говорят думи на мир и надежда, докато представят учения, съдържащи опасни измами. Библията предупреждава. Защото те са бесовски духове, които вършат знамения. Както може да си представите, тези свръхестествени явления оказват голямо влияние върху хората и малцини имат коража да говорят срещу тях. До този момент семейства и църкви са били безсилни да спрат растящата вълна на всеобщо нечестие. По средата на тези политически, морални и природни сътресения, хората отчаяно се опитват да намерят начин да възспрат вълната на неморалността. Религиозни и политически водачи, потикнати от страдащи избиратели, призовават към по-силни законодателни мерки за възстановяване на набожни принципи и мир на земята. Като резултат от този погрешно ръководен натиск, правителството издава закони, които директно противоречат на Божият закон. Но това не е първият път в историята, когато такова нещо се случва. Може би си спомняте познатата история от Даниил 3 глава, когато вавилонският цар Навуходоносор заповяда всички в неговото царство да падат и се покланят на неговият огромен златен образ. Но там имаше 3 млади евреи, които знаеха, че тази заповед е директно противоречие с втората заповед относно идолопоклонството. Решени да останат верни на Бога, те отказаха да се поклонят на статуята. Царят беше вбесен и заповяда да ги хвърлят в огнената пещ, но Бог се намеси по чудотворен начин и спаси животът им. А след това историята с Даниил и ямата с лъвовете. Спомнете си, че царят на Персия беше издал закон никой да не се покланя на никакъв бог, освен на него самия в продължение на 30 дни. Но Даниил знаеше, че за да се подчини на този закон, той трябваше да наруши първата Божия заповед и така Даниил
смело продължи да се моли открито на Бога, макар че това щеше да застраши живота му. Враговете на Даниил скоро докладваха това нарушение на царя, който с неохота хвърли своят доверен служител в ямата с лъвовете. И отново Божията сила беше разкрита по чуден начин, когато той пощади животът на Даниил. По подобен начин, Откровението разкрива, че в последните дни зла сила ще принуди световните правителства да издадат закони относно това как хората трябва да служат на Бога. На пръв поглед ще изглежда, че тези закони поощряват моралност, но в действителност те подготвят света да приеме белегът на звяра и антихриста. Защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци, които ще покажат големи знамени и чудеса, така щото да заблудят, ако е възможно, и избраните. През това време на растяща криза, когато светът отчаяно търси облегчение и глобална стабилност, се появява помощ в най-поразителна форма. В различни части на света се чуват викът: Исус идва! Исус се завърна! Блестящо, харизматично същество се появява, твърдящо, че е Божият син. Армият от новинарски агенции се стича да види тази свръхестествена личност, която извършва чудеса. Те чуват как той повтаря много думите на Христос, които Исус каза в писанията. Това събитие се предава по целия свят чрез сателит и милиони погрешно вярват, че неговото явяване по телевизията е изпълнило написаното и всяко око ще го види. Много религии нетърпеливо очакват идващ Спасител и тази ослепителна личност изглежда като отговор на техните молитви. Но Библията предупреждава във 2 Коринтянам, че Сатана може да се преобразява в ангел на светлината. Този, когото хората приветстват с отворени обятия, не е Исус, но Сатана, преобразен като Божият син. Чрез това дяволът успява да обедини хората по света и да наложи своята фалшива система на богослужение. Така Сатана извършва най-голямата измама, предложена някога на човешкият род. Краят на благодатното време. Сатанинските измами се оказват мощна мотивираща сила в света и повечето религиозни водачи приемат големите измамни, както и фалшивата система на богослужение, което той предлага. Като глобалните бедствия се увеличават, църковните лидери вярват, че не трябва да се губи повече време, но трябва да се принуди света да се придържа към ученията на този мним Месия. Тук е нужно търпението на светиите, на тия, които пазят Божиите заповеди и вярата в Исуса. Не всеки е измамен. Някои осъзнават, че Библията предупреждава за тази удивителна измама и те знаят, че целта на този лъжлив Месия е да отведе хората в страни от Божиите заповеди. Но това не е първият път, когато Сатана се появява като ангел на светлината. Когато Христос беше изкушаван в пустинята, Сатана му се появи маскиран като славен пратеник от Бога. Но дяволът разкри истинската си същност, когато изкушаваше Исус да не се покори на Божието Слово. И така, още веднъж, използвайки подобна тактика, неприятелят се опитва да подмами света в нарушение на Божият закон. Никой не може да служи на двама господари, защото или ще намрази единия, а ще обикне другия, или към единия ще се привърже, а другия ще презира. Светът е доведен до време на решение. Лъжливият Месия и всеобщата криза разделят хората на две ясно разграничими групи. Тези, които следват Библията и тези, които следват звяра. Безпокойство изпълва сърцата на хората и религията става най-важен предмет на дискусия за всички. По телевизионни и радиоинтервюта и във водени в съдебни зали дебати, истинските последователи на Бога са доведени пред световните лидери, където те дават мощни и красноречиви библейски причини за тяхната опозиция на фалшивата система на поклонение, налагане на множествата. Божиите заповеди и това, което съставлява истинското богослужение, са в центъра на всяка дискусия. Подвижени от Святия Дух и убедителните библейски аргументи на Божите служители, хиляди по света напускат техните безжизнени църкви и застават на страната на непопулярните, но истински последователи на Исус. Въпросът: на Бог ли трябва да се покоряваме или на хора?
на популярни традиции или на писанията, поставя целия свят в една от двете групи. На едната страна са тези, които получават Божият печат, а на другата страна са онези, които приемат белегът на звяра. Който върши неправда, нека върши занапред неправда, и който е нечист, нека бъде и занапред нечист, и праведният нека върши и занапред правда, и светият нека бъде и занапред свят. Този текст в Откровението предсказва следващата поредица от събития, когато всеки мъж, жена и дете ще вземат решение за или против Христос. На Божията страна са тези, които верно се придържат към Неговото Слово, въпреки жестоката съпротива, а на другата страна са онези, които прегръщат религиозните традиции на хора. Точно както вратата на Ноевия ковчег беше запечатана преди потопа, така и вратата на милостта накрая ще бъде затворена за света и Божията благодат ще спре да умолява изгубените. Второто пришествие на Христос е предстоящо, но първо, светът трябва да преживее най-опустошителните язви, които някога са падали върху човечеството. И чух из храма силен глас, който казваше на седемте ангела: идете и излейте на земята седемте чаши на Божият гняв. И първият отиде да изля чашата си на земята, и появи се лоша и люта рана на уния човеци, които носеха белега на звяра и се покланяха на неговият образ. Всяка надежда за подобрение е съкрушена, когато седемте язви от Откровението започват да падат над света в бърза последователност. Тези язви са най-ужасните проклятия, падали някога върху човечеството, както в миналото, така и в бъдещето. Първата язва е изключително болезнена и отвратителна рана, която се появява и причинява нетърпими страдания на изгубените. Още 6 опустошителни язви бързо последват първата. Моретата и реките се превръщат в кръв и сила се дава на слънцето да гори хората с нетърпима горещина. Като язвите падат една след друга, ужас завладява обхванатите от паника хора по света. По това време, някои от спасените намират убежище в самотни, изолирани места, където Божии ангели се грижат за тях и ги закрилят. Други са хвърлени в самотни затворнически килии и макар да изглежда, че са забравени от хората, не са забравени от Бога. Божите верни са запазени по същият начин, както децата на Израил бяха запазени по време на язвите, падащи над Египет. Сега верните преминават през време на усилено себеизпитване. Най-важната мисъл в умовете им е дали пътищата им са прави пред Бога. Но най-накрая те намират мир на духа, идващ от доверието им в Божите обещания. Тогава змеят се разяри против жената, да отиде да воюва против останалите от нейното потомство, които пазят Божиите заповеди и държат свидетелството за Исуса Христа. Убедени от лъжливият Месия, нечестивите хора мислят, че единствената им надежда за облегчение от опустошителните язви е да премахнат онези, които им се противопоставят. И така, взима се решение за един ден да се издирят и унищожат Божите люде, които упорито се придържат към писанията. И така, на духовното поле, на което се води борбата, са тези, които следват човешки традиции и се поклонят на звяра, воюващи срещу тези, които обичат Исус и са послушни Неговите заповеди. Това е последната битка при Армагедон. Нечестивият свят най-накрая е изчерпал границите на Божието търпение и е време Бог да се намеси и спаси верните си чада. Завръщането на царя. А посред нощ се нададе викът: ето, младоженецът иде. В най-мрачният час дълго очакваната надежда на вековете става реалност. Повелителният вик на Бога прозвучава, казвайки: свършено е! Премотевичният глас разтърсва небето и тогава се случва мощно земетресение, което подготвя пътя за приближаването на мощна небесна армада. Божите чада доскоро са сбледи и изпити от изпитанията лица, сега стоят обкръжени от дъга пред техните притеснители. Лицата им блестят, защото те знаят,
че изкупителят им и огромната армия от ангели идват, за да ги заведат у дома. Ето, иде с облаците и ще го види всяко око и уния, които го прободоха, и всички земни племена ще възридаят за него. Това не е тайно грабване, както може би сте чули. Всеки човек на планетата Земя става свидетел на това чудесно събитие и повечето са ужасени от него. Неправедните отчаяно бягат и се крият в пещери и дупки на земята, в напразен опит да се скрият от приближаващия се свят цар. Точно както Исус обеща, нечестивите хора, които са най-отговорни за съда и разпятието му, са повдигнати от гробовете им, за да го видят приближаващ на облаците в сила и слава. Понеже сам Господ ще слезе от небето с повелителен вик, с глас на архангел и Божия тръба, и мъртвите в Христа ще възкръснат по-напред. Силна тръба се чува да разтърсва небето и повелителният глас на Спасителя прозвучава към спящите свети от всички векове, казвайки: „Събудете се! Събудете се! Събудете се, вие, които спите в пръста, и станете!“ По цялата дължина на земята огромна армия от светии излизат от прашните си тела. Те са облечени в младост и прославени в безсмъртни тела, без следа от болест или недостатък. Тогава тези, които са преминали през времето на скръбта, биват преобразени. В миг на око им се дават нови и прекрасни нетленни тела. Ужасените нечестиви наблюдават с тързание удивителната гледка. После ние, които сме останали живи, ще бъдем грабнати заедно с тях в облаците, да посрещнем Господа във въздуха и така ще бъдем всякога с Господа. Със свят обхванат от конвулсии под нозете им, изкупените се възнасят над унищожението. Те политат към небето, да се присъединят към Спасителя си измежду множества от ангели. Скръб, грях и страдания са завинаги за тях. Завесата, отделяща ги от техният Господ, е премахната завинаги и те виждат техният Бог и небесните ангели лице в лице. И в оня ден убитите от Господа ще лежат от единия край на земята до другия край на земята. Няма да бъдат оплаквани, нито погребани, нито прибрани, но ще бъдат затор по повърхността на земята. По време на второто пришествие хаос цари на планетата и сред ураган на виещи демони земята се тресе, океаните завират, острови изчезват и мрачните гневни облаци опустошават земята с гигантски парчета град. Нечестивите, които успяват да оцелеят от тези бедствия, скоро биват унищожени от яркостта на Господното присъствие. Телата им лежат разпръснати по лицето на опустошената планета. За пръв път от създаването й, земята е напълно лишена от всякакъв човешки живот. Само Сатана и падналите ангели са оставени да видят резултатите от техният бунт против Бога. Хилядата години. И видях, че слизаше от небето един ангел, който държеше в ръката си ключа на бездната и една голяма верига. Той улови змеят, старовременната змия, която е дявол и Сатана, и го върза за 1000 години. Обкръжени от свят, който те унищожиха, Сатана и неговите ангели са вързани за 1000 години. Те са затворени на тази тъмна, обезлюдена и опропастена планета. Оставен само с демоните си, Сатана може само да чака и размишлява за бъдещето си наказание. На всяка страна той вижда разорени градове, изгорени гори и сухи кости, които са резултат от неговата война срещу небето. Вързан като в една огромна бездънна бездна, без да има кого да изкушава и манипулира, той е напълно опустошен. И видях престоли и на тия, на които бяха насядали на тях, бе дадено да съдят. И те оживяха
и царуваха с Христа 1000 години. Докато Сатана е оставен да размишлява за съдбата си, изкупените се наслаждават на неописуемата слава на небето. Всеки един от тях среща своят ангел-хранител, който отговаря на многото им въпроси за живота им на земята. Тогава Бог, чрез един акт на пълно разкриване, ги поканва да участват като съдии в делото на разглеждане животът на изгубените. Сега изкупените имат възможността да видят защо хора, които те са очаквали да видят в небето, не са там. Скритите мисли на изгубените сега са разкрити ясно. И завесата сега е отдръпната, разкривайки духовната борба, която се е водила за всяка душа. Дори действията и мотивите на падналите ангели сега се виждат ясно. Сега е, когато откритият и прозрачен характер на Бога се вижда по забележителен начин. Както Павел предсказа в 1 Коринтяном 6.2, светиите ще участват в съда на изгубените. Преди дори един грешник да приеме окончателното си наказание, докладът на живота му е внимателно разгледан от човешки същества, които познават и разбират борбата на планетата Земя. Всички думи и дела на нечестивите са претеглени според Божието Слово. Правотата на тяхната присъда е потвърдена и степента на наказанието им определена. Най-после в краят на 1000 години Исус и изкупените се приготвят за завръщането им на земята. Времето е дошло за Сатана, неговите ангели и изгубените да посрещнат окончателните последствия от техните действия. Скоро кротките ще наследят земята, но първо Бог трябва да изпълни последната фаза от неговият съд – да очисти Вселената от грях. Краят на греха. Тогава аз, Йоан, видях и светият град, новият Ерусалим, да слиза от небето от Бога, приготвен като невяста, украсена за своят мъж. След тази 1000 годишна събота, прекарана в небето, Христос, изкупените и новият Иерусалим се завръщат на земята. Като градът се приближава до опустошената планета, Исус заповядва на нечестивите мъртви да станат от прашните си гробове. При Неговото Слово, неспасените от всяка епоха и място сега застават пред Бога. Изгубените са възкресени със същите тела, които са имали преди смъртта си. Като Исус слиза на земята, нозете му докосват Елионският хълм и мощно земетресение разделя планината на две, като я превръща в огромно поле. Тогава новият Иерусалим, масивният златен град на Бога, слиза от небето и основите му почиват на равнината, която Исус е приготвил за него. И когато се свършат 1000 години, Сатана ще бъде пуснат от тъмницата си и ще излезе да мами народите, за да ги събере за войната. Изненадващо, Сатана успява да измами последователите си още веднъж и ги убеждава да завладеят небесният град с сила. Генерали и военни мъже от всички епохи сега обединяват усилията си да се приготвят за това, което се очаква да бъде епична битка. Чрез този акт, изгубените разкриват още веднъж, че сърцата им са непроменени. Ако беше възможно, те биха свалили Бог от трона му и биха завладели святия град чрез сила. Те не осъзнават, че безплодната им война е изгубена преди още да е започнала. Денят на съда е дошъл. Видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола, и едни книги се разгърнаха, и мъртвите бидоха съдени според делата си, написани в книгите. Изведнъж, високо над града, Господ се появява на славния си трон. Всички планове за война на нечестивите незабавно са осуетени. Като се взират в лицето на Бога, изгубените си припомнят всеки грях, който някога са извършили. Припомнят си всеки път, когато са смълчавали съвестта си, всеки път, когато са се обръщали от умоляванията на Святия Дух. Някои са отишли в гроба
вярвайки, че успешно са скрили грехове като убийство, престъпление и порочност. Със срам те преживяват лично думите на Исус, 12 глава на Лука, защото няма нищо покрито, което не ще се открие, и тайно, което не ще се узнае. Като ярката панорама на техният живот преминава пред тях, всяка изгубена душа разбира, че по собствен избор е отхвърлила спасението. Трагедия е, че мирът и щастието на тези зад стените на града никога няма да бъдат техни. Чувството на безнадежност и отчаяние, което ги завладява, е неописуемо. Бунтовниците не могат да отрекат справедливостта на Божията присъда, която ги обявява за виновни. В един глас те възкликват: прави и истини са пътищата царя на вселената. И падайки на земята, те се покланят на принца на живота. И те се разпростряха по цялата широчина на земята и обиколиха стана на светиите и обичният град, но огън падна от небето от Бога да ги изпояде. Най-накрая е дошло време изгубените да срещнат необратимите последствия от действията си. Без предупреждение, огън и жупъл навалят от небето. Земята се разпуква и огън експлодира от разтопените кухини под повърхността. Докато унищожението поглъща нечестивите, изкупените са в безопасност за стените на Новия Иерусалим. Всеки грешник е наказан според това, което е извършил. Онези с малко грехове умират бързо, докато онези, които са виновни за най-ужасяващи злини против човечеството, страдат по-дълго. А Сатана, подстрекателят на всеки грях, е принуден да страда най-много. Наказанието на нечестивите е болезнен акт за Бога, но е нещо, което неговата справедливост изисква. Наказанието на греха е смърт. Исус пострада на кръста, окончателното прокатане на греха в полза на онези, които ще приемат неговата жертва. Но за съжаление, изгубените са отхвърлили този дар и трябва да платят ужасната цена за самите себе си. Защото ето, иде денят, който ще гори като пещ, и всичките горделиви и всички, които вършат нечестие, ще бъдат като плява, и ще стъпчете нечестивите, защото те ще бъдат пепел под стъпалата на нозете ви. Като последният акт на присъдата е завършен, жителите на Вселената издигат гласовете си в прослава на Бога, че страховитото царуване на греха е приключено завинаги. Сега, когато мирът на Вселената е осигурен, Бог отправя вниманието си към сътворението на ново небе и нова земя. Новата земя. И видях ново небе и нова земя, защото първото небе и първата земя преминаха. След като земята е пречистена чрез огън, Господ поема чудното дело на пресътворяване. Чрез силата на Неговото Слово, земята е възстановена в своята предишна едемска красота. Той проговорва и килим от богата, пишна растителност покрива планетата. По Негова заповед, морето и земята отново изобилстват с живот. Безбройни, сложни и величествени създания от всякакъв вид мирно изследват новият рай. Оживотворяващата атмосфера е чиста и сладка. Земята става една грандиозна панорама на творческа брилянтност. И Бог ще обърши всяка сълза от очите им, и смърт не ще има вече, нито жалеене, нито плач, нито болка, защото първото вече премина. Сигурността на Вселената е осигурена. С Новият Иерусалим за тяхна столица, всички сътворени същества се радват под любящото ръководство на Бога. Тези, които са били избавени от вечното унищожение, споделят специална връзка на любов с техния Създател, което никое друго небесно същество не може да оцени. И въпреки, че грехът и грешниците са завинаги унищожени, една следа от големият бунт все още остава.
Какво стана с ръката ти? Това са белезите на ръцете, нозете и страната на Исус. Като ден след ден преминават във вечността, всички тъжни и болезнени спомени изчезват в славата на небесното великолепие. Необвързани от неограничени години на живот, безсмъртните деца на Бога сега са свободни да достигнат техните най-високи цели. Безграничната жажда за знание оживява и облагородява ума. Неспирани от земните ограничения, изкупените са свободни да изследват чудесата на Божият безкрайен космос. Небето е място на съвършен мир и хармония, където любов към Бога и другите изпълва всяко сърце. Библията обещава, че това идващо царство може да бъде твоят вечен дом. Исус се пожертва на кръста, за да ти подари прощение и победа над греха. Повече от всичко друго Той иска да живееш с Него на новата земя. И докато Исус иска да те спаси толкова много, Той не може да те насили да приемеш този безплатен дар. Ти трябва да избереш сам да го приемеш. Няма ли да приемеш дар му днес? Покани го днес и той ще влезе в сърцето ти.